Здравейте всички! В това клипче ще ви покажа няколко смока, няколко флаша, няколко лесни стратегики, които можете да използвате на мапа Cobblestone. Понеже го играх на стрима последния път и доста хора им беше странен. Може би повече от вас не са висок ранг. Не че аз съм кой знае много висок ранг всъщност. Мен да съм... О, what? Колко пребавам се, който е. Бях Legendary Eagle последния стрим, обаче играх с руснаци с нощи. И супер много ме нервираха, супер много ме тробваха и отново съм Distinguished Master Guardian, но се надявам да се дигна скоро ранга. Но това е някакво значение в момента. Та, имам предвид, че много хора от вас не знаят някакви елементарни стратегии на Cobblestone. И ви казвам сега, защото всъщност утре, в събота, ще има стрим. Може да играе Cobblestone, ако не ми лагва. В неделя също ще има стрим. В събота стрима ще бъде от 6 вечерта, 6 до обяд, в 17 часа, това имам предвид. А в неделя ще бъде някъде на обяд към 12:01. Та това е за стрима, после ще поговоря към края на клипа. Нека сега ви покажа няколко флаша, няколко смока. Като сте терористи, първо ще ви покажа. Можете, когато някой от вашите съотборници тръгва да пушка към дропър, можете просто да направите този флаш и да флашнете и той да може да влезе веднага. Виждате, че флаша пада перфектно. Удря се и просто флашка абсолютно всичко живо в шибания дропър, така че можете без проблем да влезете. Също дропъра по същия начин можете да го използвате това и за молотов, доста полезно е. Само внимайте да не го метнете прекалено, да се сложи прекалено надолу мерник, че падането на нагоре. То молотов е много добър, защото всъщност хваща и хората, които се опитат да се бусат тук и играч, който играе е тук и тук. Доста добър е. Ако искате да молотовнете другата страна, можете просто така да застанете и да си насочите. Единият вариант му също може да метнете молотов е така. Виждате, че той молотовка лявата страна. Ако го метнете малко по-надясно или по-наляво ще е по-различно. Ако го метнете малко по-надясно ще молотов на дясната страна. Така че като го метнете, вижте, то зависи от тази града. Трябва горе-долу да знаете къде се намира тази града. И може да се ориентирате къде се намира с ето това ъгълче тук, защото тя е наравно с това ъгълче. Така че ако мятате наляво от това ъгълче, малко от него ще рикошира молотовката. На тук ще молотовне тази страна, малко по-надясно ще молотовне дясната страна. Също, много интересна е тази стена, защото всъщност можете да лобенгвате през дървото, без дори да сте се показали. Виждате, че куршумите се минават от другата страна. И също можете да лобенгвате от тук, от самата стена, през цимента можете да лобенгвате. И не само с АВП, а и с Дигл става също. И с другите оръжия също става, с малко по-надолу също трябва. Става и с калашник, така че можете без проблеми, като се станете тук да си спребете, да си пуцате яко. С АВП-то може и малко по-нагоре да се целите. Макар че не винаги става. Така че да, по-надолу също става. Интересно, че при ситицата пък от тази страна, виждате, че пак може. Но като дадете по-нагоре от градата, не можете да лобенгвате, пак е доста шибано. Така че като сте сити, само самата града можете да стреляте по нея, ако шумите минават през нея, можете да убиете някой през нея. Така. Като сте на лонга, като терористи, има интересни флашове, интересни смокове, които ще ви покажа. За излизане е интересен молотов всъщност. Като си сложите мерника, ето тук някъде, малко така. Флашът рикошира и пада тук и флашката е човек, който играе на дропър, евентуално човек, който играе на този ъгъл. Също така, между другото, този флаш е доста добър, защото във въздуха вижте, че на високо се взривява флаша, реално. И дори този, който играе тук, всъщност също ще бъде флашнат. Така че този флаш доста голяма част от сайда го флашва. Друг флаш може, просто отгоре може да мятате флашове и да флашнете противниците. Доста важно е да флашнете, ако тръгнете да излизате, много често ще има някой с АВП, който ще играе тук или независимо с кого ще играе. Това е най-проблемната позиция по принцип, защото това е единственото нещо, което ви, единствената позиция, която ви пречи реално да излезете на сайда. Като изключим, нали, ето тук, ако някой играе на фонтана, който всъщност е доста лесно да се вземе него. Но този, който играе на Chicken House е малко по-трудно да го вземете, но всъщност можете просто да го флашнете отгоре. Единият човек да го флашне, другия да метне една молотовка. Ето така. Когато да падне в Chicken House, виждате, че
пада и молотов към абсолютно целият Chicken House. И просто остава или да го застрелят, или да метнат една граната. В повечето случаи, между другото, съм забелязал, като метна този молотов, в 90% от случаите, Опа. 90% от случаите CD-то всъщност излиза от лявата страна, не от дясната страна, защото в повечето случаи молотовката идва от, нали, от негово. Вижте, като застанете тук и молотовката ви идва от тази страна. И да, я знам, просто повечето CD-та отидат на тази страна, което е доста по-тъпо. Примерно, ако ви метна тази молотовка, много по-оферта да отидете на тази страна, защото имате кавър, има на къде да избягате, да се скриете, да се смените позицията. Но повечето всъщност CD-та бягат на тази страна и тази страна е най-лесна за взимане, защото като ви молотов тук директно в една мятата ми една граната на CD-то. В момента нямам граната в мен, защото само 3 гранати мога да носа. Но мятата е една граната, при следващата е граната и той излиза, бам, молотовката и граната умира. Или просто един куршум му отстреляте, няма да остане на повече от 15-20 кръв след това. Също доста easy smoke, проначално тук един смок, после един смок тук. И виждате, че абсолютно всичко ви е смокнато, може да си излезете на сайта да си плантнете, тук също може да се плантва и от лонга даже да си пазите бомбата. Така че смисъл, след като се справите с човека, който е на Chicken House, единственото нещо, което ви трябва са два смока, двама човека, които да знаят да ги метнат. Вижте, че са супер елементарни. Просто трябва да рекошира един тук, дори трябва просто да го метнете ето така, вижте, дори не се показвате. И просто смоквате и излизате. И виждате, че сититата, единственото нещо, което могат да направят, или да пушат през смока, или да дойдат чак до тук. И имат само едно място, от което да дойдат, само едно място, от което можете да гледате, нали? И евентуално, ако някой през смока реши да се направи на тарикат. Но тия два смока са доста лесни, не искат никаква позиция, нищо не искат. Друго, между другото, можете, всъщност най-якото е на Cobblestone, че Skybox е отворен и можете от абсолютно всякъде да мятате смокове. Примерно от тук, преди бях, имаше един смок, обаче забравих точно на кое листенце беше. Просто мятам, че дали ще стане също сега. Но като цяло интересното е, че Skybox е отворен, да, стана ето. Перфектно смок във фонтана, този смок. И можете да излезете ето го. Много добър смок. И виждате, че чак от тук можете да го метнете. В смисъл, вие реално този смок може да го използвате дори ги залъжите. В смисъл, потидате надолу, просто се насочате малко над листото е всъщност. И не винаги се получава, това е малко тъпно на този смок, защото е много надалече. И не винаги се получава, де. Но ето, отново се получи. Радвам се. Понякога пада по-наблизко, но и в двата случая може да се използва смок. В един случай ще падне на фонтан, в други случай ще падне тук и ще бокне дропъра. Но като цяло, ако го използвам този смок, аз по принцип вече не го използвам, защото реално е загуба на време, но ако го използвам, може да го използвате, за да ги залъжите всъщност, че отивате на бето, всъщност можете да отидете на то. По принцип знаете, че понякога като видите един смок в последните 20 секунди на мача, пада на бето и всички си казват, те са на бето, обаче също са на то и става малко тегаво. Между другото, тук като терористи е много важно един човек да гледа отзад, да не доротейте някой зад гърба ви, това, нали, за абсолютно всеки мап се отнася, не? Но на Cobblestone много, най-често се случва според мен, някой и на Inferno, да е Inferno също доста често се случва, но на Cobblestone адски често се случва да ви дойдат CT-тата и тук всъщност най-якото, че имате много места, на които да ги чакате. Едното място е примерно като вие тръгвате, като вашите съотборници са на бето, ви ги чакате отзад, аз доста често ги чакам отзад. Нали, не говоря за сексуални неща. Има при часа играч, който ги чака в гръб да ги избие. И е доста лесно, но почти никога не съм убивали като ги чакам, защото има много позиции на Cobblestone. Единият вариант е да ги чакате от тук, ако някой да просто убивате. Ако тръгне да идва отгоре, вие го чувате, шифтвате нагоре и всъщност ще го хванете перфектно на време, за да го убиете тук. Можете да гледате от тук този ъгъл, ако някой реши през мидъл дръжка, можете да застанете за този ъгъл, макар че за този ъгъл всъщност могат да ви видят, макар че. Трудно, нали? Трудно е да ви видят. Едва ли аз като тръгна да им влизам в гръб, ще погледна на този ъгъл, нали? Но случва се да ви видят на този ъгъл, така че и също така, ви имате огромно предимство на този ъгъл. Този ъгъл, според мен, е най-добрият ъгъл да чакате някой отзад, защото ако дойде от тук, пак вие сте на перфектната позиция. Той няма чак толкова добра видимост, освен ако директно не погледне на тук. Но ако дойде някой от тук, вие имате перфектната видимост, защото виждате сянката. Сянката е насочена на тук и вие веднага да виждате сянката на играча, можете даже да го прифайрнете. Директен хедшот може да му набиете, като тръгне да влиза. Също можете да чакате на тази позиция, ако тръгват от Ато към Бето. И на любимата ми на мен, която става и от Ато към Бето и от Бето към Ато. Ето тук, защото е доста лесна и много лесно може да избягате. Примерно, ето ако ви видят, малко
трудно ще избягате, защото трябва да се махнете до тук. Да, и тук също е доста добро място. Но тук на този ъгъл е доста по-лесно, примерно като ги чакате. Особено ето така прилепени до стената. Ситито като влиза много често се случва директно към Монга да тръгва, или ако тръгва към дропъра, той отново вие ще имате предимство. Така че може да го вземете, но тук ако нали, някой тръгне да ме стреля, аз веднага мога да се прибера в дропъра и да застана за този ъгъл или да скоча долу. Също така за този ъгъл на дропъра може. И сега ще ви покажа най-мазния ъгъл на целия мап, на който може да изчакате някой. И като сити може да го използвате, например ако терористите стръгнали към Ато и ти си пушнал Лонга и ги чакаш да дойдат на Бето или ги слушаш дали са на дропъра или нещо такова, и като терорист ако тръгнат да ви идват отзад. Е това е ъгъл. Това е най-мазния ъгъл, най-гнусния ъгъл. И случва ми се да го използвам, случва ми се да ме убиват там. Аз винаги, като съм терорист, го проверявам този ъгъл, ако сме се забавили на Лунга и сме го взели веднага. Защото реално трябва, дори тук да застанеш, няма да виждаш противника. Трябва да застанеш тук чак някъде, че да му видиш главата и да можеш да го застреляш. Но така, ако застанеш до стената с граната, между другото, като си с граната в ръка, независимо дали си я пуснал или не, най-малко те виждат по принцип. Но и с пистолет няма да те видят, предполагам. И просто ако минат двама-трима човека, можете да ги убиете, защото едва ли ще погледнат този ъгъл. Ако тръгват от Бето към Ато, е още по-лесно, защото тук вече имате адски много възможности. Можете да го изчакате от тук, да го изчакате да мине, можете да го изчакате от тук да тръгне да ротейтва CD-то, можете да го изчакате ето от тук, например, особено за АВП, това е много добра позиция. Просто го чакате, чувате го перфектно, убивате си го в гръб. Можете да чакате от тази страна. От тази страна. Аз абсолютно всеки рунд си сменям позицията, когато ги чакам отзад да дойдат. И те просто, нали, проверяват едната позиция и после казват, да, този път го няма, че бам, идвам от друга позиция, разбирате? Може от тази позиция да чакате. Също така, ето тук е много коварно място. Прилепени до стената долу, защото по принцип като ситите тръгват и минава тук, едва ли някой ще слиза по стълбите, ето така. Кой го пак слиза по тия стълби, така? Те са само закачване. Нали, винаги като някой тръгне от тук, веднага се скача, е така и си минава. Но като застанете точно долу под стената, няма да ви види и просто можете да го заколете даже в гръб. Без ядове. Така, това е за ротейтването. Внимавайте когато ротейтват сититата да не ви дадат отзад. Гледайте някой да си разберете кой да гледа отзад. Аз по принцип на Кова основно игра соло. И отскоро игра соло всъщност, защото ми е... Интересно ми всъщност да се науча да игра с непознати хора. Защото по принцип, когато игра с приятелите ми, винаги си имаме стратегии, винаги си имаме всичко, но... искам понякога така малко разнообразие, да цъкам с някакви непознати хора, да видя дали се справям соло, я знам. Та, сега заедно ще ви покажа смокови флашове. Ако сте на мидъл, между другото първо флаш, за да вземете мидъл, естествено. Заставате тук пред тази простика и мятате флаша, е така. Всъщност, този флаш не можете вие да го използвате, в смисъл вие като го флашнете, това вие не можете да пушнете веднага. Но когато вашия отбор се наредили е тук, и като се разберете с тях да метнете този флаш, аз заставам някъде тук малко преди да се дигне нагоре героя ми, е така някакси. И го ставам мерника е тук някъде. И флаша пада перфектно вътре, защото той точно като падне вътре флаш и точно тогава се избухва флаш и точно тогава ги флашки. Те нямат абсолютно никакво време да реагират сититната. Или ситито, тук също един човек седи принципно. Но да, като флашната го взимат това без проблем. После е това много често ми се е случило да виждам като игра, нали, на Cobblestone някой да смокне и да смока да се върне и да ни смокне нас, само да се издадеме, че сме нато и нищо да не направим. Всъщност е много лесно да смокнете вратата. Тук просто се залепвате до стената, насочите си мерника на тази стена е така нареден и го вдигате нагоре, не прекалено нагоре, защото ще се блъсне тук в тавана. Ето така някъде. Смокът ще си падне на вратата. Смоквате си вратата, нямате ядове и си влизате вътре. От Лонга също има интересни смокове. От едно място знам два смока, ето от това място, като се залепат от стената. Знам два различни смока. Един смок е, слагам си мерника над вратата, ето така. Скачам и го мятам. И този смок смоква другата врата, ето тази врата смоква. Малката врата. И също можете да смокнете и голямата врата от тук. Double Doors, както му каза, то е една врата, ама Double Doors, добре. Просто по-нагоре, без да скачате, тук мятате просто смок и смок си пада пред вратата. И можете да влезнете на сайда. Също тук мята молотовка или смок, няма голямо значение. Също си има, но
По принцип, когато метнеш смок е много мангалско, защото ситито може да застане ето тук. И да ви... Като, нали, като се смока, нали, може да скочи през смока, вие се смокнали, нали, да го гледате. Вижте колко много кавър има ситито да влезне вътре и вие си мислите, че той не е влезнал. Така че аз мятам молотовка тук и балкона си го взимаме. Също ето на този ъгъл много често има някой. Или случва се да има някой, и на този ъгъл също има някой, така че гледайте. За този ъгъл е много лесно, просто мятате една молотовка е така. И този, който е там, просто няма друг избор, освен да излезе от ъгъл или да изгори. Също, като плантвате бомбата, не я плантвайте ето тука, не я плантвайте ето тука. В смисъл е в ето ъгъл е така, не я плантвайте въобще. Значи най-доброто място за плант е ето на открито. Защото може да се гледат абсолютно от всякъде. Може да се гледа. Не гледайте, че тук като плантнете сте на кавър. Първото, което ви въобще не сте на кавър тук, защото ако някой е с АВП, може просто да ви, просто може да ви бе майката тук. Виждате, че това е лоу бенк. И съвсем също, че мисля, че може да се спрева. Дигъл, не знам дали може да се спрева. Може издигал. Както виждате, така че това не е въобще никакъв кавър. Това не е абсолютно никакъв кавър това място. Не си мислите, че като клекнете никой няма ви убие да заложи тук. Значи много по-вред тук да заложи, защото това е истински кавър, а това е кавър. Значи че са отворени от тук и че са от тук малко отворени, вашите отборници трябва малко да предпазват се пак. Но тук като заложите много по-лесно се пази сайда, защото можете абсолютно навсякъде. Аз мога да застана в пит и от пит да паза бомбата. Мога да застана на лонга и да паза бомбата. Ето тук си отида да си гледам лонга и въобще да не ми дреме на пишката, разбирате, защото след 2 секунди ще се покажа, ще убия това, обезврежда бомбата. Може да застанеш и на този шибан ъгъл, макар че на този ъгъл това е най-тъпто място за пазене на бомба, лично според мен. Защото виждате, че този ъгъл най-лесно може да се отстрани играча на този ъгъл. Това е най-лесният ъгъл. Една граната или една молотовка и си до тук. Или като убиеш някой, те вече те знаят къде си. Те просто ще убият, защото нямаш къде да мръднеш. Единственият ти вариант е да се качиш нагоре, където ти е още по-си открит от всякъде. Виждате, абсолютно от всякъде си открит, като се качиш тук. От лонга, от пита, от вратата, от балкона. Така че този ъгъл аз никога не заставам. Дори като си ти, като застанеш на този ъгъл, почти сигурно си мъртъв, като терористи не са глупаци. Така че има много добри места за пазене на бомбата. Също сега ще ви покажа като си ти няколко смока и няколко работи. Показва ви като терористи. И сега като си ти ще ви покажа бустовете първо, защото бустовете са доста важни на Cobblestone. Има много бустове. Много има 3 буста всъщност. Но можете да ги използвате. Първо ще ви покажа този буст и ще ви покажа как го спрете. Ето буст просто някой кляка и се качате. Уау, изи, всеки го знае този буст. Но не всеки знае как да го спре този буст, защото като има някой тук играч и много мангалско играе. И даже трудно се молотовка трябва малко по-напред да застана. И ето това ъгъл, че трябва да го метна молотовката. Ето го метнах молотов на него. И виждате, че играч, който е горе, е молотов, но ти трябва да скочи. Мисля, на това буст място е тъпо, защото реално терористите, тъй като клекне ситито и много трудно се вижда. Чак ето тук, като застанете на лунга, можете... Заклещих ли се? Чак като застанете на лунга, можете тук да... Чак ето тук можете да убие, който е тегъл. И може много фрагове да ви вземе в гръб. Но като сте сити, сега ще ви покажа като сити... нали, стратегиките, като сте сити можете да го... Да го използвате този буст, доста добър. Примерно с Макс Седмица, уникален ъгъл. Друг буст е тук, клякате и някой се качва отгоре върху вас, е тук. Готиното на този ъгъл е, че когато терористите минават от лонга, не ви виждат, защото нито сянка се вижда, нито оръжието ви се вижда, в смисъл, че става пеп, може да се види, не знам също става пеп дали се вижда, но с обикновени оръжия, емки, калашници, глупости няма да се види тук. Като застанете по-назад и можете да избият терористите в гръб. Това също се обенкабо място, мисля, че всеки от вас го знае. И от тук можеш просто да метнете една молотовка така. Тя пада горе малко, може да рекушира, но обзето няма да мират от тук и може да им скочите да ги убият или да ги чакате. Но проблема на този буст е, че всъщност отзад могат да ви убият. Така че ако има някой буст на тук, или трябва да смокнете долу мидъла, за да не ви убият от мидъл, или трябва някой да пази мидъл. Според мен по-добре някой да пази мидъл, защото ако вас ви убият, той може просто да мине в гръб и да ги убие и да ретекне сайда. Така, още интересни шитове като ситита, ще ви покажа за дропъра, понеже дропъра много трудно се пази. Значи като игра, забелязал съм, никой не иска да играе дропър, ама никой, разбирате ли, защото дропър е трудно място за пазене, честно казвам. Трудно е, защото терористите могат да ви отстранят много лесно. Например, като двама терористи от тук и като те плашнат, като ти направят им поплашите, като се върнеш и просто убиват, разбираш.
Можете да ги молотофнете. Ето така. Той молотоф ми е любимия на мен, защото вижте чак до къде го паща, чак до ъгълчето. Ако терористът е влезнал тук, единственият му вариант е, нали, ако вече тръгнал, нали, да влиза, единственият му вариант е или да се върне и остане на много малко кръв, или да се покаже тук. А тук всъщност, като се покаже и не му взима кръв, вие можете да застанете на ето този ъгъл и да му видите главата. И ето на този ъгъл. Е, на този ъгъл всъщност се вижда най-много от дропъра, като скочите. Се вижда най-добре дали има някой. Така че можете да го използвате това за скачане. С скалп може да го използвате. Това също мисля, че това също е лоубенгъбъл място. Да, лоубенгъбъл е. Така че с скалта като скочите можете да лоубенгвате през това. Ако играете скалт на дропър, което е глупаво според мен. Но... Да, това също е буст място. Значи, ао, 4 буст, извинявайте, 4 буст са. Това също е буст място, внимавайте за ръбчето, ако вас ви буст, защото като скачате и ръбчето ви пречи. Така че като някой клекне, малко по-назад трябва да сте, за да го прескочите, защото иначе ръбчето ще ви пречи, не си мислете, че не може да се пречите. Друго буст място, това според мен е най-шано буст мястото и не го знаят толкова много хора. И защото не се използва чак толкова често. Един кляк е тук на тези... на това сено. И другия се качва отгоре, може да се качи също отгоре на Chicken House. И аз по принцип, ако играя на тази позиция... Чакай, че... Не знах много напред момента. Е така. Нямате мен и смока е така и си паза лонга. Защото също това е лонга. Паза дропа, защото готиното тук е, че като не убиете някой, може да скочите долу и смените позицията. Или ако искате, може да пазите нинджа, да правите нинджи, да правите глупости, простоти... Каквото искате правете с това буст шитно място, така че добре. Също лонга е много специфичен, защото по принцип на всички мапове сититата винаги имат място да вземат позиция, докато тук на Cobblestone, откакто го промениха, терористите могат да стигнат, в смисъл вие като застанете на тога и тръгнат се качат, терористите вече са тук, вече ще могат да ви убият. Така че не се опитвайте да се качате на плейто веднага. Можете да метнете този смок, като почва рунда, нали, като влезе на сайда и тогава да се опитате да се качите. Този смок е доста добър, комбиниран с молотовка от някой ваш съотборник. Ако някой ваш съотборник е молотов, не е така. Не е така да е. На ръбчето, да. Е така. Като молотов не е тук, на ръбчето е така. Терористите излизат и директно се напичват яко на молотова и си ебават майката. И просто умират. Или остават на половин кръв. Така че... Смолка и молотова тук са доста важни, за да няма ръж. Това е антиръж стратегията. Също е това интересно място, на което може да качите някой на плейто и тук също може да очаквате, макар че много често могат да те убият. В смисъл, реално тази позиция много лесно може да се елиминира като си терорист. Просто мяташ една молотовка е така и човекът е да играе там и е голям тарикат, може да умре за 2 секунди. Или просто да се разкара там. Но от това ъгъл, че можете да качите някой горе на плейто и да... или просто да се качите и да отгоре става пето да... Ето така изглежда като те буснат на плейто, може да гледа или да се качи горе просто. Много по-безопасно отколкото през тази дупка, защото тази дупка доста често се спрейва, гранати мятат терористите. Много по-лесно отзаде да качите някой на плейтото, ако искате. Друго, което да се сетя... Всъщност можете да метнете този флаш. Като сте сити. Ставате леко така по-нагоре и флашка перфектно терористите. Виждате, че флаша пада вътре на лунга и ги флашка. И ми идват абсолютно никъде, което е най-готиното. Също, като терорист забравих да покажа, ще ви покажа и като сити. Първо като сити ще ви покажа, че можете да флашнете в дропъра без да ви видят. Ето така отгоре. Малко така. Флаша пада, виждате точно на таванчето и ако някой застанал ето тук и тръгва да излиза от дропъра го флашка и той умира. Също терористите могат да го използват това таванче, за да флашкат отгоре. Не знам, май не забравих да покажа, ако не се лъжа. Но ето виждате, че можете да правите всякакви поп флашове. Тук също може да е доста готино, защото ако някой играе на вратата, можете да го флашнете. Така че да. Тук дропъра има доста интересни флашови смокове, с които можете да експериментирате. И сетих се за още един буст току-що. Като сте ситита, клякате. Ето тук и някой ваш съотборник може да се качи отгоре и да ги изчака. Много добро място, защото първо, че имате кавър дървото, между през което също може да се спрейва, така че могат да го убият през това. Може да им градите циганийки през това, да пиквате ляво дясно и може да просто скочите долу. Така доста лесна позиция, но
Ако някой случайно го направи това, можете да го спрете по следния начин. Макар че вече не се буса чак толкова често хора там, но слагате си мерника така. Виждате, с е това го изравнявам и го мятам към кулата. Смолка рикошира и пада отгоре на буст място. Така че ако някой са го буснали тук, можете да го спрете с този смок. Виждате, че има много стратегии, много антистратегии на стратегиите на Cobblestone. И аз общо взето тия неща ги гледам като или от клипчета от интернет, или влизам в тренинга и сам си тренирам смоковете и флашовете. Така че някои от нещата, които съм ви ги показал, сам съм си ги научил. Така че да, можете сами да влезете, ще ви дам командите, за да си пробвате в играта, да видите смоковете, флашовете, да пробвате Cobblestone. Наистина, според мен, доста готин мап. Тъпото е, че много товари компютъра. Трябва да малко да го оптимизират. Има много излишни неща. Примерно тия вази са абсолютно излишни. Има етия цветенца, верно за красота, това обаче. Според мен малко трябва да го изчистят мапа, да не е чак толкова детайлен. Макар че е красив, наистина красив е. Но сваля доста фреймовете. Аз като стримвам на него, вада по 40-50 фрейма. Това е скандал, аз по принцип свикнал да играя с 100 фрейма, а на мен това не ми е нормално. Та-да, това са, мисля, че всичките неща, които мога да се сетя. Друго не се сещам, ще ви говоря сега за стрима. Стрима утре, в събота, от 6 часа ще бъде, вечерта, 18:00. Ще стримвам на CS, най-вероятно, и на GTI, ако искате. Така че вие ще напишете отдолу в коментарите, аз, както знаете, гледам коментарите, напишете отдолу в коментарите на какво искате да стримвам. Също така ще има giveaway отново, така че не забравяйте да дойдете, ще има раздавания доста. Който влиза много често в стримовете и го забелязвам, че е активен в стримовете и пише в чатовете и всичко, и просто е голям печага, ще давам някакви наградки за хората, които гледат много стримовете. Това го забелязвам. Примерно Апджак и Том, като винаги са били в моите стримове. Абсолютно никак стримам, те са там, разбирате. И просто затова ги направих модератори, пичовете, защото са супер активни стримовете, супер много ме кефят, цъкам с тях доста често и много им благодаря специално на тях, специално на всички, които гледате стримовете често. Наистина много ви благодаря, че ги гледате. И аз ще ви се отблагодаря, като ви раздавам всякакви работа. Ще раздавам скинове в CS, ще раздавам игри и евентуално мога да раздам точки в CSGO Double. Не просете, моля ви, те точки в CSGO Double. Загубих 400 000 точки. Така че доста съм назад в CSGO Double и не знам дали ще мога да ви раздам, защото в момента нямам никакви точки в сайта. А няма смисъл да ми давате точки в CSGO Double, така че аз само ще ги изгубя или ще ги раздам, по-вред да раздам скинове, така че не знам. Та също така, ако се сабскраймете за мен в Hitbox, 100% ще играете с... Ако искате да играете с мен Competitive CS, ако се абонирате в Hitbox, 100% ще играете с мен, винаги игра с хората, които са се абонирали в Hitbox. Също така, като се абонирате, освен че получавате възможност да играете с мен, с Шумката, с Сиво, с всички, които участват в Пепката, Билката, може да играете с нас и с другите сабскрайбери. Освен това, печелите гифт карта за G2A, която е на стойност 5 евро. Реално абонирането е 5 евро, вие печелите гифт карта за 5 евро, с която можете да си вземете игри на намаление, които всъщност в Steam са повече, по-скъпи от 5 евро. И също така, правя специални сабскрайбър giveaway-ове. Раздавам по-скъпи скинове за сабскрайбърите, за да им се отблагодаря за това, че са се абонирали. Така че ако се абонирате, имате огромен шанс. Нещо сорта на... В смисъл, ако има само 3 или 4 сабскрайбъри, аз може да раздам 2 оръжия. Така че имате нещо сорта на 50% шанс да спечелите някакъв айтем. Раздах последния път калашния кредо ламината, ако не се лъжа. Също така ще раздам, нали, този път, не знам какви айтеми, не мога сега да ви кажа, ще видя да не ги изгубя, нали, това е важното. Но също така получавате специален Джорджано бадж в чата, така че като напишете нещо в чата и веднага мога да видя, че сте абонирал, и също така другите веднага мога да видя, че сте сабскрайбър. Така се отличавате от останалите. Също така получавате възможност да използвате емотиконките в чата в Hitbox. Има всякакви емотиконки, аз съм... Не съм, не всякакви, не съм сложил кой знае колко, но съм сложил на Ники Кънчев, на то от сделка или не съм сложил, на Джино съм сложил, на... Кой още бях сложил? На Милен Цветков съм сложил.
Така че да, като се абонирате, може да използвате интересни емотиконки. Ще добавя още, добавя съм Venom емотиконка, разбира се. Все пак, this is my trademark книга. Така че като subscriber имате доста, доста интересни плюсове, доста неща, които, от които можете да се възползвате. И много, ще, много съм благодарен на всички, които се абонирали в Hitbox. В неделя стрима ще бъде на обяд, най-вероятно от 12 часа, до 12.30 един някъде там ще бъде в неделя. Така че в събота вечерта има стрим, в неделя пак ще има стрим. Така че два дена подред ще направя специално стрим за вас, хора. Надявам се да го оцените. И се надявам да сте там, за да дойдете. Както казах, ще има giveaway, ще има всякакви неща, ще се забавляваме, ще цъкам с вас. Може да рапирам, може всякакви работи да правя. Така че да, ще ви очаквам на стрима. Дано да ви е харесал на стримовете. Дано да ви е харесал клипа. Дано да съм ви показал някакви полезни смокове, фошови глупости. И ще ви очаквам утре, демек. В събота вечерта. Ще цъкам CS, ще ви какво ще цъкам. Вие пишете в коментарите какво да цъкам. Ако има някоя игра, аз най-вероятно или ще си я взема, или ще изтегля, ако вече имам. Ако случайно е някаква по-специална. Така че има, има много възможности какво да цъкам. Вие кажете. Мисля, ма не съм сигурен на не сега тази неделя или може би в неделя. Чудо се дали да стримвам на Майнкрафт. Което не знам си, аз знаете, че не игра Майнкрафт от много време. Но знам, че пък на вас ви е доста забавна играта. И от много време не съм я цъкал. Така че може би ще бъде малко по-различно за мен и за вас. Може да, да подцъкам всъщност. Имах една много интересна идея да направя сървър, в който сървър ще може, да можете да влезнете докато стримвам, абсолютно всички. Или примерно да има 32 слота в сървъра и да направя някакво оцеляване с всички, които гледат стрима. Надявам се това да, е, това да е готино и да не грифате, нали? В смисъл, разчитам на вас, че ако го направя това и ако са съгласни да, да направя сървър, да цъкаме заедно в Minecraft, да не грифате, да не се правите на глупаци, просто да бъде, да бъде готино и да сме си пичове, нали? Това, това ми е идеята за, за Minecraft. Ако го одобрите, пишете долу в коментарите, но общо взето ще има на CS, Competitive, може да има някакви мини-геймс, ей, може Co-op да игра, ако станавите му играем CS Co-op. На други игри, пишете в коментарите, ще си помисля, ще ви отговарям на коментарите, гледайте да има фидбак и ще има и от мене фидбак. Така че да, това е всичко от мен, радвам се, че, сте, че гледахте това клипче, дано да ви е помогнало и дано да сте утре други ден на стрима, ако не сте, ще се разсърда наистина и просто не знам какво. Ще стане много лошо, така че гледайте да дойдете. Добре. Това е всичко от мен. Чао, благодаря ви много и до утре. Опа, натиснах снимането. Окей, добре, исках да кажа чао и до утре.